Здравейте! Това е 6-та ми онлайн битка на играта на Total War. За тази битка аз съм избрал армията на селевкиите. Тя се състои от 6 юнита Phalanx Pikemen, 4 юнита Archers, 2 Companion Cavalry и 2 Scooted Chariots. Тази битка също е като миналата. Моят опонент, въпреки че му забраних, ще видите... ето го моят опонент. Вижте просто колко юнита кавалерия има. 2, 4, 6, 8, 10 юнита кавалерия. Това беше спам на кавалерия. И аз, като видях, написах му защо спами кавалерия, като му забраних. А той пишеше нещо да ме троне, нещо такова каза. Обаче пехотата му беше до така степен слаба, че моите Phalanx Pikemen се справиха блестящо при пехотата и арчерите. То всъщност нямаше арчери, той беше скърмшери. Той нямаше пари просто за повече. Неговата пехота стои от 4 юнита Sacred Band и 3 юнита Skirmishers. Ротнах ги веднага тия скърмишери. И тук, знаех, че нямам друг избор с кавалерията и просто ги заблучих. Просто ги забих тия Scooted Chariots с двата юнити. Всичките юнити кавалерия ги забих. Просто е така. Тук стана една касапница просто. Моите шареотнат, обаче после ще видите какви жертви е дал моят опонент за 2 юнита Scooted Chariots. Ето. Тук просто тези скърмишери не могат да отидат на рейнджа, от който могат да обстрелят моите арчери. А моите Scooted Chariots побесняха. И тук що генерален беше убит. Тук един юнит на моят опонент раутна. Два всъщност. И сега моите побесняли колесници ще се върнат отново в тази купчина. Тук между другото избиха моите коне, ама... Това няма значение. Вижте какво става тук. Тук като минат просто избиват всичко наред. Това ми харесва на колесниците. Гледайте. Представете си, аз при това си мислех да си взема 4 юнита колесници, направо щеха да ги смачкат. Тези колесници нямат бутане, обаче като минат и не прощават на никой. Моят опонент, кавалерията му, искаше да атакува моите арчери, да ги чарджне, обаче аз веднага го контрирах с моите Phalanx Pikemen и той не посмя. Тук обстрелвах тези Sacred Band. Ще забързам малко битката, защото тук просто настъпваме до сблъска. Тук не знам защо бех скопчил 3 юнита. Ще се поправям последствие. Плана на моят опонент беше да заобиколи фалангите и да унищожи моите арчери, но аз тук за защита на гърба на тези 2 юнита Phalanx Pikemen реших да поставя един тук. И този юнит мисля, че беше раутнат. Но тези 3 юнита не ги забеляза изобщо. И те си обстрелваха и си обстрелваха. Тук един Sacred Band беше раутнат. Както казвам, моята пехота беше много по-апгрейдната от тази на моя опонент. Тук
Secret Band по напад по фланга. Тук се опитаха да направят да чаржнат в гръб, но не им се получи, понеже... между другото, тук моят опонент сгреши и тук фронтално на моите фаланги нямаше Secret Band, но той удари в гръб. Веднага ги обърнах и два юнита Long Shield и Secret Band бяха елиминирани. Тук той гонеше моите стрелци, но отказваше се и пробваше някаква друга маневра. Тук видях, че нямам, освен тези Secret Band, нямам други конници в гърба и реших да ги обърна срещу тези фаланги, тези хоплици, по-точно. Тук моят опонент тотално се заби с кавалерията му и беше елиминиран до последния човек. Тук отново се заби. Един мой юнит раутна, но то се очакваше, понеже генерала ми беше убит и морала се смъкна доста. Тук забравя съм да обърна тези Phalanx Pikemen, но сега ще го поправя. Да, генерала на моят опонент беше убит от геройска стрела. Понеже тези два юнита обстрелваха генерала. А останалата конница реши да се върне по някаква странна причина. И тук тези скърмишери абсолютно нищо не правиха. Моите Phalanx Pikemen безпроблемно избиваха тези Secret Band. А тук като видях, че гонят моите стрелци, двата юнита ги гонят малко кавалерия, реших изобщо да махна скирмиш мода и да се обърна, защото друг избор нямах. А тези тук си стреляха преспокойно. И кавалерията на моят опонент реши да се оттегли, като видя, че идват Phalanx Pikemen. И то не в формация. Няма значение, но числеността щеше да победи. Тук раутнах още юнити на моя опонент. И останаха само тези скирмишери. Щом ги видях, веднага насочих моите два юнита стрелци срещу тях. Ще превърта малко. Част от кавалерията му реши да се забие фронтално на моите Phalanx Pikemen. И беше раутната. Добра игра за моят опонент, въпреки че не изпълни едно от най-важните правила да не спами кавалерия. Но аз все пак го победих, понеже имах голямо превъзходство в пехотата. Вижте какви жертви е дал моят опонент. Скутечара 67, скутечара 138. Общо към 300 коня са избити. Ето тук. Само да покажем. Ето тук. Не мога да... Тук касапница. Добре, надявам се да ви хареса тази битка. И до следващата.